Здравейте, Габи, Поли, Тати! Мъчно ми, мисля си за вас. И сега сме на аквапарка и реших да ви разхода. И така, нашата разходка започва ето от тук. Първо искам да ви покажа вибриращите басейнчета. Това е номер 1. Тук е номер 2. В същото време има и гъбки. Има много басейнчета. Ето тук на този басейн си прави масаж на ходилата. Тук струята е отпред и отзад. Много е приятно. Всъщност навсякъде е изключително приятно. Ето и на тези неща там се прави масаж. Ето това е бързата река. Много е интересно, защото те влаки. Опитва се да спреш, за да може и там хората си лягат. Лягат си, за да се направят масажите. Ето и на това бях. Това също е много приятно. И сега ще ви разведа и с другите. Say hello! Така. Сега ще ви покажа и другите местенца, на които аз още не съм се качвала. Ето тук има такива чердженца. Горе има такива помагачи, на които се качва. Ето тук има един пастух, който задължително седи в ей този. Сега минавам за втори път, той просто седи тук, човечеца. Така, ето до къде сме стигнали. Малко панорама ще ви покажа сега. Какво виждаме и на къде продължаваме. Ето тук ни чака едно момченце и естествено пуска хорицата. Hello! Всички са изключително дружелюбни, усмихнати. Ето го. И това ми се струва, че не е за мен. Аз току-що хапнах. Ядох по 2 зеленчуци. Ядох месенца. После не устоях и на сладичките неща. Всичко беше много хубаво. Мили мои дечица, как ми липсвате, ако знаете. Обичам ви! Така, ето го басейна с бързата река. Много е красиво. А сега отиваме към детския басейн. Ето тук има парзалчици и с тези чердженци се парзалят хората. Изключително безопасено. Навсякъде има разкошна зеленина. Ето тук. Ето го детския кът. Хайде първо ще минем през детския кът да ви го покажа. Ето до къде сме стигнали. Ето тук е парзалчицата. Парзалчица. Крокодили. Един смешник има там от неговата си вода. Ето тук е парзалка. Ето тук някъде ми направи впечатление нещо много интересно, което в България не съм го виждала. И този човек там, смисъл, тази статуя, само момент да се обуят жапанките. Ето това е много интересно. Има 3 бутона и естествено 3 душчета. Много е приятно и готино. И сега отиваме. Аз не знам къде отиваме, където ни отведе. Ето тук какво тунелче има. То води до ето тази открита ролба, а тези стълбички водят до детската площадка. Ето ги палмовите листа. Ето
Много е красиво. Навсякъде е разкошно.